И здравейте в третия епизод на Extreme Survival. Така както виждате, днеска хванахме на овца и две кокошници с 3 сида. Да, с 3 сида и с две пшеници карах овцата. Да ми дръпне панталон! Миналия път искам да съм мъртвец и късметлия едновременно. What the fuck? Омага, как ще умра? Мамка му, как ще умра? Бях трети левел, 17 левел. О, няма да се прождам. Поне съм на хард писол. Абе, имам броня, как ще умра? Така де крипър ме гръмна. Разбирам го. Така никой да не ме безпокои. Тук горе ще си реждам инвенторито. И отивам да си взема другите айтъмчета. Фък. Ти ме уби. Дръпна ми панталон. Дръпна ми панталон. Ще ме извините, защо давам на... Щях да дам на... Креатив. Опа, съжалявам да дам на пауза. Така, намерих това. Намерих малко овчица. Намерих овца и кравичка, което не знам дали ще намеря друга за нея. И малко нахраних кокошките, както нямам нищо в себе си. Но снесоха две яйца. Ако се спалня някаква кокошка. Не, съм я използвах върху нея. Дори опитват се да излязат, аз няма начин да изляза. Не. Как стоеше и гледаше там, за да излезеш? Така. Няма начин да излезете. Дай ще направя преграда и така, с дърт. И сложа някакви стълбички. Да мога да изляза аз, ако влизам. Просто изимам семенцето. Още ли искате? Чак да взема още едно семенце. Добре. Fuck you, бе. Сега ще трябва малко да сляза от тук. Добре, де, как да и го накрех с две? Другото няма ли да го нахраня аз? Изобщо. Найде още едно бебенце. Стана ли? Не. Ага, да. Експорт, после ще го вземем. Опа. Така. Мисля, че оцете се развиват добре. Малкото е хубаво. Не знам, някой гледа по-добре канал. И така, днеска... едно е пораснало. Yes! Така. Днеска ще търся малко айрон. В случай, че намерих аз. Всъщност намерих аз айрон. Не знам защо сега не отида да го взема. Ще тръгна малко надалече и ще му извините, че мога да се загубя къщата, ама миналия път отидох и не си загубих къщата, така че имам късмет. Имам късмета и да забравя къде е къщата. Така, скина на Ахмед е много готин. Също така и тъчплей го носи, тъчплей. Само, ако искате не гледате тъчплей, защото само са фука, че е админ. И трябва някакви кредити за да го поправи.
Който би му изпратил прав кредити и ще да стане трети админ. Да, бе, сега го прави само за... Само за това... Само за да... Как беше това, вече? Правя го само за да не влизат хора. Добре, да влизат няколко хора с тъпия сервер. Тъп, наистина тъп сервер. Така. Нека да намерим. Бях. Беше тук, 100 на 100 беше тук. Даже бях и с древал някаква дупка. Или беше и там. Не се знае, беше май там. Добре, стига с тези дупки с вода, ако остава този сервер. Да не се разболял този сервер. Това не е. О, значи там е къщата, би трябвало да е тук, да. Добре, тук бях минавал. Тук е май. Да, ето го. Ето тук е мината, която... Опа, ще дам само за малко на пауза. Така. О, пропуснал съм един айрон. Това е хубаво, че имаме още айрони. Така ми беше убила на Баба Яга. Сега ако намерим спаунър, ще им бъде много хубаво. Да, знам. Ето тук е. Няма да забравя, ако съм забравил нещо, пишете в коментарите. Ако съм забравил да видя един диамант. Тук е лава. Да, знам, защото никъде в пещерите няма торчове, освен в тези изгубените пещери. С дърво. Като тези. Тук ще има вода тук. Малко колко ще взема, защото ми трябва. Четвърти епизод ще се опитам да намеря малко диаманти. В смисъл, ще се опитам да намеря. Защото ми трябва за Enchanted Table. И да си енчантна малко бронята. И също така и кирките. Днеска също ще направя един клип. Пак ще направя един клип. Добре. Продължаваме ето тук така айрънма. После надолу пак има също, знам. Надолу пак ще има. Защото всеки пещери има айрон. Желязна руда. Както виждате, ето тук не. Отзад подобрих малко на Ахмета скина. Айрани. Супер! Fuck you, падна всичко е гравил. Всички е гравил падна. Това не е добре. Мисля, че трябва да съм махам. О, fuck you. Това беше дупката, от която бях излязла. Хайде, че се стъвва. Ще трябва да преспим. Ами, какво ми има на дификалта? Що не огладнявам? Вот.
Колко блока съм копал тук, бе? Хей. Добре, не ми стигат блоковете. Ще трябва да се изкачам още с тези. Айде още малко. Още с какво трябва да се изкачвам? Добре, тук ще клъпам малко дърт. Да се изкача. Добре, луната изгрява. И за да се върна още за айран. Малко ще осветлим тук. Съжалявам, ръцете ми стинаха. Съжалявам, че снимам повече от 15 минути. Ще снимам отново някакъв. Да се надяваме, че не е влязъл някаква крипър. Така. Осветлихме много добре. И сега време вече да лягаме. И да спечем айрана, който сега ще се направи едни панталонки и бутушки. Значи 11 айрана. С тях ще бъда айран фул. Кост. Така. Що имаме кост. Значи отиваме да малко да повдигнем тези си дове. Ще се развиваме много добре. Виждате. Окей, си идваме къде е седая. Може, че имаме такива. Сега малко ще ги полюбуваме още, докато... Добре, как те излиза да всичко? Храна се сам тогава. Щом ще ми ядеш цялата храна. Циганче. Овца циганче. Ме сложа бутушките ей тук. В случай, че някой дойде ми в сървъра. Още 4. И предпазно е тук. Има всичко, което ни трябва. Старите майта ми. Ще ги дам на някой. Ох, как се ходят от туалет. Не в Майнкрафт, а в истинския свят. Така. Сега да взема и последния айран. Давай, yes. 7 за панталони. Сам айран фул. И оставим тези тук. Случай, че някой дойде в сървъра. Да, не знам това още колко пъти го повтарям. Така. Добре, това беше с мен. Абонирайте се ми от плажа. Почти да му и довиждане на всички.